Инцидентът се е случил между експрес, пътуващ от град Пешавар към Карачи, и друг влак, който според разписанието не е трябвало да се намира на железопътната линия. При сблъсъка 4 вагона от експреса са излезли от релсите. Според местните власти, спасителните служби са извадили от влака всички хора. Пострадалите са били изпратени в болница на Мултан. В момента се уточняват другите подробности около аварията.